Здравейте, аз съм Шарох и Акси, както виждате, днес играме Джалпи. Играта ми я казахте вие. Казахте, че била интересна и наподобява My Summer Car. Не знам колко е така, но опа. Добре, това не ми е нужно, обърках. Тук ли трябва да влезна? New game. Аз нямам какво да продължавам, то нямам нищо. What the fuck? Чакайте малко. Аз включвам играта за първи път и дам continue и то започва. Кво е това? Wake up! Wake up in the morning! Wake up! Добре, брат, стани просто! Finally! Добре. Защо така говориш, бе? Important to show you. Мале! Защо ти е такава бузата? Ужас! It's outside, добре. Защо от бузата да се мести? Ужас! Това е една ужасната буза, Ивър! Защо със шиф се кляка? Това е ужасно! Със шиф да се кляка. Кво? Да, това ли е трабанката, която ще карам? Бе, то няма гуми! Брат! Управи ми я! Лайка! Лайка! Something of an engineering legend in the GDR. Това пък какво е GDR-а? За 22 секунди... брат! Много економична, добре! Така, трябва да сложим двигателя, гуми, врата и да я почистим. Добре, да започнем с вратата. Къде е? Чек са. За тук ли ми говориш? Някъде тук трябва да има са врата. Тъй. Как се взема? Малко грешен сега взеха, ма нищо. Цък. Добре. Right. Let feed the engine. If you open the driver's side door, you see... добре, така. Да отворим. Can you see the black latch under the wheel? Той ли? Добре, отворихме го. На мота по място е насложено. Окей. Да. Със сигурност се нуждава двигател. Collect one and... Добре. Че в гаража? Ами, то тук е гаража. Акумулатор. Не мога да взема повече, окей. Добре, да взема... Тук има ли начин за спринтиране, понеже аз нещо не мога да спринтирам. Добре, да поставим... Добре, да разбрах. Поставяме го. Да поставим акумулатора. Спри да мучиш, бе, брат! Не съм нека дърен! Баси наглият тип. Ти прасне един ще видиш. Така. Така, да видим сега и другите части. Тадам. Моля, взем още нещо. Фил танка, добре. Пак ще мучиш, а? Да, въздушния филтър. Махни, бе! Уотър, добре. Казанчето за водата. И остана... Това за маслото. Мале! Това наистина е много дразнещ, само... Говедо! Така. Тук има ли? Масло ни трябва. То е заключено. Може би после ще ни карат да таковам. 1990. Добре. Аз съм бил мъртъв още тогава. Тъй. Бум!
Окей, everything is sound, good job. Добре. Да бе, аз видях, че там има такова. Видях, че тук има такова за масла, глупости. Сега ще трябва да налем масло, гориво и вода. Да, как приска. Ужас. Окей. С това го дропвам. Водата, ето беше казанчето. Добре, прекрасно. И маслото да налем. Чай са, къде беше това за масло? Ето тук беше. Чакайте, ама аз го изкъртих. Чай, къде си наливаше маслото, бе? О, дем. Дем! Брат, кажи ми! Ааа, забравих къде сипаше маслото. То... Къде е дупката, бе? Каква е тази врата, като не се вижда? Оле, мале, ще бъра. А. Тук. Добре, стига то. What the fuck? Защо? О, това е толкова дърто, че... Кво? Аз са... Не те слушах. Не се слушах! Отговори ме, простак! А, добре, гумите разложим. Така. Така. Оф, какво? Какво каза? Нуждая се от такова. От крикче. Къде има крикче обаче? Да бе, разбрах, че се нуждава от такова, ама откъде да ти го изкопая, бе, брат? Аз тук да не съм магазин за инструменти. Е, ще вземам пералната, тя виждате, издържива. Оф, щафрасна. Ай, това отпред какво е? Оф, добре. Абе, дайте да затворим капака. Прас. Карджак, карджак. Хм. Ноп. Ай, ето тебе, не те видях. Тей. Андар, така, брат, не съм ретардясал. Стой са, къде обаче? Айде. Помпа, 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 помпа. Така. Добре, защо не ми даде да го поставя? Брат, защо не ми даде да го поставя? Кажи ми бе! Ааа, окей. Е, чай е то. Чай. Ох, за бога, хвърлих си инструмента някъде. О, фак, сега не мога да го затворя, нали? Дем. Да, ще го завинтя, ама като си изгубих инструмента с кво? С пръщчето ли да го завинтя, а? Аз го хвърлих някъде. Дем! Къде отиде, бе? Ключе е такова. Добре, тук това... Няма ли... Оу, фак ю. О, варе да е с пръщчето! Не! Къде го изгубих? Оу, фак! Добре, да аз го изтървах тук някъде. Шет! Лампа! Помогни ми! Някъде гори там. Добре, то изпадна някъде под картата. Оу, фак! Така! Какво направих? Рестартирах играта. Евала. Естествено, аз трябва да направя някаква глупост. Брат, взех тъпата гума, която трябва. А, добре, този път си е на мен. Оооо!
Така, окей. Тос ключ. Направо ми взе здравето. О, да, чай сега да вземем това. От другата страна. Айде тука. Опа. Ей така. Абе, то преди да не е било на него. Защото виждате сега откъде го взем. Оф, не знам. Ама... направих глупост. Може да е било тук, ама да не съм го видял. Естествено, като се изнервя и всичко приключва. Уху, колата ни готова. Може да драйваме. Така. Така, ава тук са. Ава. Ава. Така, разкари са тука. Е, този път се качи преди мен. Балхар. Така. Ринг да кара, мерси. Се заме. Ключ къде ми е? Леле мале. Е, това няма да го чета, да не съм ретард. Така, татък. Аре де. Добре, нищо не прочетох, браво. Берлин ту Дрезден. Добре. Избираме най-дългия път. Играта зареди. Думса. Така. Браво. You can have a look through that later, go ahead, добре. Finally, the keys. Oh, yeah, дай ми ги, брат. Паривате, шефе! Нещо, акумулатора слаб. Да пустим ръчната. Уху! Опа! Фаровете да си пуснем. Че това са дългите. What the fuck, откъде се пускат фаровете, бе? По-добре спри. Добре. Дрезден! Ние идваме! Браво, че някой ми пише. Отворим прозореца. Thug Life! Oh yeah! Oh yeah! Какви сте огледала, то нищо не се вижда. Дейм. Чайте. Бас. Това вдигна 80. Уху! Ужас. Е, бас си разваленото радио. По-добре да не го бях пускал. Ще дърпаме ръчни! Е, то не става да се дрифтва тука. Много развалена игра. Така. Уху! Уху! Чайте. Чайте, че и така акумулатора ни е слаб, да не го... Чайте, че леко така... нацелих пътя. Ой! А-оу! Ами, добре. Няма лошо да караме в насрещото. Нали? Няма полиция в тази игра. Адано. Как да видя на колко километра, мили, глупости, дай тук да чета списание, брат. Отвори се. Как се отвори списанието, бе? Ау! Чай, не е време за списания. Имало движение. Мислих, че в тази игра всичко умряло. Ама май аз съм много зле. Ами нямаме километри! О! Ама то с това темпо аз с колела... Ей, братче, не карай тука, бе! Моля свира! Да. Е, те скарат по-бавно от мен. Добре, не, няма ли някъде да се прехвърля от другата страна? О, фак!
Так. Заглеждам жените по колите. Еба всяките дървета. Идит! Чайте да се включа фаровете, нарочно заради ослепявам. Кой ми свири, бе? Я, моле! О, аз съм бухал! Аз съм бухал! Даже повече от бухал! И тук сега се разбива, направи катастрофа. Абе! Горилото свършва! Бензиностанция някъде, ало? А то сега ще е от другата страна бензиностанцията. Какво пише? Добре, ние сме напред. Ако хвана на тук, какво ще стане? Има ли шанс да мине от другата страна? Сега ще видим. Така. Опа. Оу, yeah! Малко така ще изхъбим гориво, ама. То тъй ли не, че това нещо. Не го знам колко гореше, май 9 на 100 ли, не знам. Или на километър по 9. Абе, май, Да, пичове, да знаете, аз имам книжка. Добре, че знам да карам. Добре, окей. Ема, все това, то тук е много тъпо. А, има коланче, ама аз не съм си го сложил. А, стой. Искам списанието, бе. А! Има... лъква, отцапах си колата, трябваше да си взема това. О, фак. Добре. Ой, двигател ми, пуши! Май ще включа аварийните, а? Оле, не! Ни дей! Рано е да умираш, колана, защо? О, фак. Затвори се, бе. О, как има дупки на магистралата? Абе, тези списания как се четяха, бе? Нещо натискаше ли се? Нещо от двигателът не ме радва. Чай са. Окей. Аварийни изход. Аз тук трябваше да съм си сложил някои неща да е, ама... Фак. Ама аз не си нося инструменти. Ама аз съм бил много умен, бе. Какви са тия кратери, бе? Вау! Ами... Сори, мотори, ама ще караме така. Не съм си взел частите. Газ за дъпка! Чайте. Не мога да си изчиста стъклото с вода. Брех! То не мога да изкачи баира. Оле, мале. Дай да по-ниска. Абе, това автоматик е, бе. Са изненадолното. Ефта, па още не е. Дай му! Трябва да сляза на някаква бензиностанция, за да мога... фак. То тук се хлъзгало. А че тази казвам саварини? Ами да, супер. Ударихме се. Не си носи инструментите. Горивото ми свършва. Не виждам бензиностанция. Не знам кой ще колко става. Имаме лампичка. Прозорецът ми отворен и ми духа във въртъща настина. Колата прави отскоци. Ебо. Аз искам да прочета! Чай. Кой копче се натискаше, бе? Авто не ми дава май да чета, докато съм... Опа. Тик-так, тик-так, тик-так. Бас! Тези чисташки не работят. Аре, не! Ще ми свърши маслото и какво правим? Ще блокира двигателът и... Или ще вали, или лампите се включиха, едно от двете. Чай. Отзад имаме ли? Нямаме. Това не може ли си го сваля по някакъв начин, бе? Искам да си го сваля. Пречи ми слънцето! Оле! Много ли се ударих? Нищо, това е траванка някаква. Луната! What?
Оле, мале, магла. Ала, не знаех, че така се такова. Вау. Браво. Ами аз ще карам по средата, защото... Моля ти се изчисти. Моля ти се поне малко изчисти. Не! Той имаше парцал, имаше всичко там. Защо не си го взех? Ах, това за цигарата не е готово. Браво, мушкам го пак. Това не е възможно! Толкова време да няма бензиностанция! А тука пъти се скъсява. Още се скъсява! Това значи ли живот? Или смърт? Ноу! А, разклонение. Ето, склада вече ми умря. Не! Не! Живей! Живей! Моля ти се! Господи! Дай живот! А, къщи! Стигнахме ли в там, където трябваше хода? А, карам. Чакай сега да се оглеждам. Лайка! Опа! Айде вън! Let's go! Let's go! Чакайте да дърпнем това на двигателя. Опа! Айде! Трън-дърън, трън-дърън. Тире-дин! Hello, my friend! Feel free to look through the catalog. Къде ми е каталога? Това ли е каталога? Готови трите са празни, бе, брат! Ти какво предлагаш? Лайка. Чай са. Stock engine, green engine, brown engine, не ми трябва енжини, бе. Naked. Fuel tanks. Не. Къде се подрам масло? Арат, аз искам масло, не ми трябва такива неща. Абе, я да видате, работят ли изобщо? Момент. Дали не са се повредили? Една секунда да проверя какво става. Спри да пушиш, чай да изключа фаровете, да не ми падне акумулатора. Не знам играта колко е реална. Ама... Чай са. Така. Трябва и масло. Дюрабилити 0. Аз нямам и ключ. Добре. Ами брат, дай ти ги донесат тези части. Трябва ми енджин, трябва ми... въздушен филтър май. Така. Шефе! Заповедай. Със здраве да си ги ползваш. Така. Са. Карбуратор. Въздушен филтър. И енжин. Добре. Значи. Даро ми сигнат кинтите. Даме нататък. Така. Сток енжин. Карбуратор и въздушен филтър. Пари нямам! Чайте, той едното беше горе-долу здраво. Имаше durability едно. Нула. Едно. Окей. Така. Значи. Ще сменим двигателя. Въздушен филтър ще го взема. Двигателя и карбуратора ще сменим, окей. Че нямаме кинти. Така. Двигател. Няма ли по-ефтини, бе? Много са по-ефтини, да знаете. Окей, мерси. Така. Не мога да дам кенсел. Къде са? Ева са сме в депце, е така.
Така. Трябва ми масло обаче. Врат, знаеш къде се продава масло, бе? Тук няма ли? Аз вече търсих, ама... Защо? Пре защо? Как може да не... А кам? Значете не. Фак, аз май трябва ще си взема. Sad face. Фак. Май ще се наложи да ходя пеша. Options. Да. Хубаво, че имам много яки опции играта. Тук е сервис иначе. Ама нещо е затворено. Да, то. Чук. Никой не ми отваря Sad Face. Ама аз отсеих момента. През нощта. Ехо. Има ли някой? Останах сам. Сега ще ми спра тока. Топ, не ми дава да пипам. Еми. Малко сме си изцапали гумите. Малко те са спукани. Аз не си взех резервни. Да, много добър шофьор съм. Опа, забравих вратата, капака да затворя. Маси кинти нямам. Прозорица ми вече изцапан. А няма да я бъде! Накъде? Скоро ще ми блокира двигателя. Мотел! О! Ще спа! Нека бъде ден! Гъсти, шефе! Така затвари прозорица. И... Отдавно никой няма открадне, то няма да стигне до далеч. Хелло! Каква 20-та става? Какво ми каза? Нещо за 20-та става ми спомена. Окей, да си взема вестника. Дай една чашка и така да имам за украса. Нещо, масажи, тука. Чао. Тарам. Искам да бъда на първи етаж. Твори ми! Твори ма! Не, аз пари ли нямам? Е да ви се ревиди. Я. Чайте пак да говоря с тази. Ало, шефке! Хай агейн! Дай ми стая! It's 24, окей. Ма аз нямам пари ли? Ще ти направя, братче! Айде де! Какво ще ти стане без пари да ме пуснеш? Аз пак ще спа тук, ти какво си мислиш? Колко лоши хора има на този свят. Не ме пуска да спа безплатно. Сигурно ще им направя нещо. Абе Хаген, майната ти бе! Сега ще ти щупа тук, пу! Sad Face. Ей, пичове! Мисля от тук да приключвам с тази игра. Ако искате да продължа с нея, харесайте този клип, оставете ви коментар и се абонирайте за моят канал, за да ме видите всеки ден. Бори чак с мен, ще си видим следващия клип. Бай!